Бихте ли си купили жилище без баня и тоалетна, без санитарен възел? Не става въпрос за селска къща, където така наречената тоалетна е на 30 метра от къщата и на септична яма. Става дума за жилище в Бургас, в жилищен комплекс Братя Миладинови, минава за широк център. Предлага се такова. Това е така нареченото студио, но по нотариален акт няма баня и тоалетна. Няма и вътре в него. Ето, предлага се за 45 000 евро на 6 етаж без асансьор. Така, снимчиците тук не се виждат добре. Ето тук се вижда кухня изнесена на терасата и това е винкел. Не само в Перник има винкел, и в Бургас има остъкляване с винкел. И пак, ето винкела. Така, това е стаята, а кухнята е изнесена навънето. Така, тоалетна и баня няма. Тоалетна и баня на междустълбищната площадка. Там тя е обща за всички тавански помещения, а това е направено на жилище и се продава 45 000 евро. 6 етаж без асансьор. Катерим си ние 6 етажа по стълбите, запотени, влетяваме в къщи, вземаме си хавлийката, препасваме се така с нея и отиваме да си вземем душче, като прекосяваме междустълбищната площадка. Това жилище се продава за 45 000 евро. Продава се от една година. Тръгна от 70 000 евро, мина през 55, сега е на 45. Като стане на 15 000 евро, може би ще се намери купувач. Аз съм Ирина Генова, Агенция за недвижими имоти Доминфо, вашия брокер. Ще ви предложа по-хубави неща.